Дами, тук аз бързам към въпросите към господин Спасов, който няма как да е доволен от изпусната победа, още повече, че имахте право да изпълните и ДУСПА и буквално, действително, врешейки пеше в последните минути пред вратата на Монтана. Аз мисля, че през цялото време имахме пълно надмощие и игрово, и във всеко едно отношение. И през първото по време играхме добре и създавахме много положения. Просто нямаше ден, в който да вкараме голова. За съжаление, за коли път, през второто по време, след като получихме гола, по същия начин продължиха да играят, да искат. Всички искаха и се раздалоха. В това отношение не мога да кажа нищо за момчета. Това е, има го във футбола. За съжаление, създавахме страшно много положение. Преди на един вече и ДУСП изпуснахме, който се случва на всеки. Георги Илиев беше определен предварително да изпълни. Естествено, да. По принцип всички статични положения, всичко се знае предварително, така че нямаше никакви изненади. Просто случва се. За съжаление, днеска не се случи. Имахме, освен ДУСП-та, ние имаме и други ситуации, които можем да решим матча. Какво да направят? Това е футбол, пак казвам. При такова развитие на матча, при начин по който играхме, аз мисля, че не направихме лош матч, иначе просто не можахме да вкараме гол, за съжаление. От друга страна, прекъснахте негативната поредица от много матчове без вкаран гол. Тук имахте възможност да са повече от един. Имахте и шанса да изравните бързо, да върнете попадението, което даде голям импулс за вашата игра. Аз мисля, че като цяло, пак казвам, подбора сега добре, създавахме много положения, атакувахме непрекъснато, всички искаха. Изпълнихме много статични положения. Това е, за съжаление, само един гол. Като не можеш да вкараш повече от противника, нормалните неща. Биха два корена и Монтана вкараха на един гол. Това е, това са фактите. За съжаление. Да? Ще изпълни Черно море по-нагоре в класирането? Това всеки път, след всеки матч го казвам. Играме за всеки матч, играме за победа, какво да ви кажа. Надявам се да още в следващия матч да вземе победа. Нищо друго не ни остава, в крайна сметка. Това е. Добре, благодаря и успех, господин Спасов. Отново към студиото в София, след като чухме мнението на Никола Спасов, очаквам и следващите събеседници след малко при мен.